Добър вечер! В средата на седмицата гледате новините по телемедия. Започваме с акцентите в емисията от 18 октомври. Анализ показва недостиг на над 900 места в резидентните социални услуги в област Пазарджик. Нови 12 улици ще бъдат цялостно ремонтирани в Веленградския квартал Каменица, още за ремонтните дейности. Разказваме след малко в новините. Състезателите на спортен клуб Спартак Пазарджик се завърнаха с 13 медала от турнир по кикбокс във Варна. В 343 населени места съществуват данни за необичайно активна миграция в последната година на граждани с избирателни права към въпросните населени места. Това заяви днес на брифинг в Министерският съвет министърът на регионалното развитие Андрей Цеков. Става въпрос за миграция, която променя електоралният баланс и състав на населеното място и създава съмнения дали не става въпрос за изборен туризъм, коментира министърът. С оглед голямото обществено значение на местните избори, той е възложил да бъде направена проверка на извършените през последната година регистрации по настоящ адрес на подадените заявления за гласуване по настоящ адрес към момента на изтичане на срока за тяхното подаване. Извършената проверка показа някои, бих ги нарекал, демографски аномалии. В 343 населени места става въпрос преди всичко за малки населени места. Съществуват данни за необичайно активна миграция в последната година на граждани с избирателни права към въпросните населени места. Такава миграция, която променя електоралният баланс или електоралния състав на въпросното населено място и е основание за съмнение дали не става въпрос за изборен туризъм. Предвид заключенията в въпросния доклад, който е публично достъпен на страницата на Министерството на регионалното развитие, уведомих министър-председателя. Респективно, съгласно закона, в правомощията на областните управители и на кметовете на общини е да сформират комисии, съгласно закона за гражданската регистрация, комисии, в които следва да влязат представители на общинската, на областната администрация, на дирекция ГРАО, териториалните и поделения, както и на териториалните поделения на Министерство на вътрешните работи, които следва в съкратени 3-дневни срокове да извършат проверки на законосъобразността на извършените допълнителни регистрации по настоящ адрес и да предприемат необходимите действия за в случай на установяване на нарушения. Над 900 места не достигат в предлаганите социални услуги на територията на област Пазарджик. Това стана ясно при обсъждане на анализа на потребностите от социални услуги и предложението за национална карта на социалните услуги, подготвени от Агенцията за социално подпомагане. Въпреки недостига, област Пазарджик има една от най-добре развитите мрежи в страната с достъпни и качествени социални услуги, сподели областният управител Валентина Кайтазова. В срещата участваха ръководителите на Регионална дирекция социално подпомагане, РЗИ Пазарджик и представители на 12-те общини от областта. На територията на област Пазарджик функционират общо 85 социални услуги и държавно делегирана дейност, каза областният управител Валентина Кайтазова по време на обсъждане на националната карта на социалните услуги. Предстои обаче реформа, която цели подобряването на качеството на живот и създаването на условия за социално включване в обществото на всички лица с необходимост от подкрепа. След задълбочен анализ на предлаганите социални услуги и нуждата на жителите на областта, направен от общинските администрации на 12-те общини през 2022 и 2023 година, е констатиран недостиг на 904 места за пълнолетни в резидентните услуги, сподели директора на Регионална дирекция социално подпомагане Цветелина Арапова. Смисъла на социалните услуги е да подпомогне един обикновен човек като нас с вас, за това да можеш да живееш пълноценно, да ходиш на работа, да можеш да обръщаш внимание на семейството си и близкия, който се нуждае от такъв тип подкрепа, да бъде обгрижен адекватно и с достоинство.
В момента в област Пазарджик от картата на социалните услуги липсват няколко резидентни услуги. Това са резидентните услуги, резидентна грижа за пълнолетни лица с психични разстройства. На област Пазарджик са необходими около 13 такива центрове за ежедневна грижа. В момента такава грижа се предлага само в две общини, в два центъра, в Батак и в Пазарджик, с общо 30 потребители. А са ни необходими още поне 11 за още 185 места. Това са потребности, които са излязли при анализите на общините. Те са констатирани от тях. Толкова хора имат нужда от такава грижа. Например, също така е резидентната грижа за пълнолетни лица с физически увреждания. Трябват ни за област Пазарджик 363 места, при налични в момента само 26, като не броим домовете за възрастни хора в Велинград, Пазарджик и в Ракитово имаме в момента такива центрове за настаняване от семейен тип, а пък дома в Щърково ще бъде преструктуриран в едно бъдещо време. Резидентната грижа за пълнолетните лица с деменция също би трябвало да стане приоритет като разкриване и предоставяне на такъв тип социална услуга, защото са необходими поне 5 такива услуги в областта. В момента имаме само 2. Обсъждането на Националната карта на социалните услуги и анализа към него в област Пазарджик ще приключи на 9 ноември, като в този срок всички общини трябва да проведат срещи и публични дискусии с заинтересованите страни, след което да представят мотивирано становище на предложенията. В 3-дневен срок Общинската избирателна комисия в Ракитово трябва да прекрати правомощията на Георги Холянов като кмет на населеното място. По темата вече се произнесе Пазарджишки окръжен съд, а решението е потвърдено и от състав на Върховния административен съд. Изненадващо самият Холянов също иска правомощията му да бъдат прекратени. Следват подробностите. Със свое решение от края на 2022 година, Общинската избирателна комисия в Ракитово прекрати правомощията на кмета на общината Георги Холянов. Последваха обжалвания от негова страна, което не позволи влизане в сила на решението на комисията. Така сагата стигна до Върховния административен съд, който също постанови правомощията на Холянов да бъдат прекратени. Сега на ход отново е Общинската избирателна комисия, която заседава късно с нощи. Ние сме държавен орган и трябва да изпълним съдебно решение. Но в същото време кмета на община Ракитово днес подава молба до Общинска избирателна комисия да му бъдат прекратени пълномощията, но по негово желание. Така че днес не можахме да излезем с решение. А за да вземат правилно решение в новия казус от ОИК, ще се съветват с юристи. Дали основанията за прекратяване да бъдат на основание решение, съдебно решение на Върховен административен съд или по неговото желание? Каква е разликата между едното и другото, съответно между искането на господин Холянов и решението, което вие вече сте взели и всъщност трябва да потвърдите? Да, разликата е там, че решението казва, че трябва да бъдат прекратени пълномощията по член 41, алинея 1, т. 5 от ЗМСМА, което означава несъвместимост за изпълняване на длъжността кмет на община, а неговото желание е член 42 от ЗМСМА по собствено желание да му бъдат прекратени пълномощията. Какъв точно е казуса, с който Общинската избирателна комисия в момента не взе това решение? Защо е необходимо допълнително да търсите консултации с юрист? Ами, казусът е такъв, че не знаем кое първо да изпълним. Дали на основанието за прекратяване да бъде на основание решението на Върховен административен съд или неговата молба. Затова искаме още консултации с юристи, за да можем да вземем правилното решение. Окончателното решение на Общинската избирателна комисия по казуса трябва да бъде взето на заседание на 19 октомври. То е насрочено за 17 часа.
Започва цялостна подмяна на водопроводите по 12 от второстепенните улици в Велинградският квартал Каменица. Мащабният проект стартира от улица Владая. В следващите месеци предстои подмяната на 5000 метра водопроводна мрежа в курорта. С символична първа копка община Велинград стартира изпълнението на мащабен инфраструктурен проект. Цялостно ще бъдат обновени 12 улици в квартал Каменица. Предстои подмяна на водопроводите на всички улици, които са заключени между улици Георги Кирков, Христо Смирнински и Милеви Скали в квартал Каменица. По тези три улици ние вече сме подменили водопреносната мрежа и това и за нас беше един от най-голямите приоритети във вътрешната им част да бъдат подменени водопроводите. Те ще бъдат подменени с високопроводими полипропиленови тръби. Изпълнението на проекта стартира от улица Владая, която от години е сочена за една от най-компрометираните в квартала. Подмяна на водопроводни тръби 3500 метра V90 полиетилен. Срока за изпълнение е 365 дни. Надявам се да бъдем в срок обекта и надяваме се да най-малко да хората, които живеят, да не предизвикваме някакви неудобства. Кога започват реалните дейности по ремонта? Буквално сега, веднага. Цялостната подмяна на амортизирания водопровод от 60-те години на миналия век ще бъде извършена и по улиците Кукиче, Стража, Банска, полковник Борис Дрангов, Райна Княгиня, Неофи Трилски, Димитър Полянов, Николай Островски, Радецки и Гогол. По тези улици община Велинград ще подмени близо 5000 метра водопроводи. Поръчали сме и проекти за пътната част, за да може след като подменим водопроводите да извършиме и дейности по асфалтиране на въпросните улици. На следващ етап ще бъде положен и асфалт, както и нови бордюри по тези улици, посочват от община Велинград. С решение на Министерски съвет днес бяха отпуснати 27,5 милиона лева за подпомагане на земеделските производители. Така средствата за сектора по помощта De Minimis до края на годината става 47,5 милиона лева. От тях ще могат да се възползват малки и средни предприятия. Други 16 милиона лева ще бъдат отделени за земеделски производители, които ползват напояване. С парите ще се покриват 80% от разходите на фермите за вода. Така те ще плащат само 20% от стойността на поливната вода. Гледате Телемедия, продължаваме със спорт. Хебър стартира сезона в FBET Суперволей. Момчетата на Алберто Джулиани имат важен матч срещу Берое. Тигрите излизат за първите си точки на 20 октомври, петък, от 19.30 часа в спортна зала Иван Вазов в Стара Загора. Изключителен успех постигнаха състезателите на спортен клуб по кикбокс Спартак Пазаджик на турнир за отборна купа по фул контакт във Варна. Момчетата на Илко Аджов се класираха на четвърто място отборно с общо 13 медала и една купа. 35 клуба от страната с 205 състезатели в различни възрастови групи и категории се състезаваха на турнир за отборна купа по фул контакт във Варна. Спортен клуб по кикбокс Спартак Пазаджик взе участие с едни от най-добрите си млади бойци и петима от новите момчета. Голям турнир в стил фул контакт. Това е един от най-стари стила в кикбокса, който се играе с панталони, горе до кръста, удари се на нас от кръста нагоре. Там е заложена повече боксовата игра. Ние, нашия клуб, основно не го играем този стил, но решихме, поради това, че дълго време малките не бяха играли на състезание, решихме да участваме в турнира. Турнира се получи наистина много силен. 205 участника бяха взели участие от 35 клуба от цялата страна, като основно най-така фаворитите в състезанието бяха клубовете от Варна, които са и домакини. Ние участвахме с 13 състезателя. Имаше един малък, който падна последния момент по болест.
заведохме младите си надежди, които са основно в спортното училище. Много от тях са държавни шампиони, доказали се състезатели. Млади са, по 13-14 години основно, но са наистина доказани. И очаквахме много добро представяне. Така се получи. Успяхме да се класираме за 9 финала, от които спечелихме 4. Момчетата от Пазарджик спечелиха общо 13 медала и една купа, 4 златни, 5 сребърни и 4 бронзови. С златни медали се поздравиха Атанас Димов, Цветан Насковски, Александър Златанов и Атанас Тенев. Атанас Димов грабна и купата за най-перспективен състезател. Много съм горд със себе си, че получих този приз и изключително се радвам, че успях да надвия добрите опоненти. Коя битка ти се стори най-трудна? Ами... С кой? Всяка битка е трудна сама по себе си. Имах, може би, две еднакво трудни битки по финал и финал с национални състезатели, титуляри в категориите. И мисля, че и двете бяха доста трудни битки. На финал Цветан Насковски е играл с една ръка заради схващане, но това не му пречи да победи. Смятам, че беше добре и играх две срещи. Също така жребия беше доста добре, като ме изкара на полуфинала. Играх две срещи и станах първи. Коя от тези две срещи, които изигра, ти беше по-трудна? Ами като цял финал ми беше доста по-сложен, защото играх с една ръка, защото лявата ми се схвана преди мача, докато загрявах и беше... Трябваше да сменим тактиката по време на боя, още от първия рунд и не можех да я държа горе вдигната. Играх по-така боксерската. Александър Златанов и Атанас Тенев са едни от младите надежди на клуба. И двамата са се представили блестящо, а резултатът е златни медали. Изиграх два тежки мача и спечелих. И грабна злато? Да. На колко години си? На 12. От колко време тренираш кикбокс? 2 години и половина. Как реши да се занимаваш с този спорт? Аз не знам. Харесва ти? Да, харесва ми. Конкуренцията беше на ниво, обаче аз успях да се справя и станах първи, за което съм изключително благодарен на мен и на моите треньори. Коя ти беше по-трудната битка от всичките, които изигра? Може би втората на финала. Защо? Кой игра? С едно момче, където преди съм играл с него, преди го бях победил и си знаеш, че пак ще губи, обаче все пак беше трудно. А равносметката от турнира е четвърто място отборно за Спартак Пазарджик. С тази новина се разделяме. Не пропускайте и синоптичната ни прогноза, за да научите какво време ни очаква през следващите дни. Най-важното и най-интересното от деня търсете на telemedia.bg, в страницата на телевизията във Facebook, както и в нашия YouTube канал. От екипа подготвил новините са пожеланията за спокойна вечер.